част, сега ще почне с оговорката, че въпреки, че знам много добре становището на своите колеги, не изразявам колективно мнение, което да е гласувано и прието с решение на Централната избирателна комисия, доколкото поканата беше получена на последното заседание на нашата комисия, а изборният кодекс още не беше факт. Първо и второ, задачите на една Централна избирателна комисия е прилагането на вече приет и влязъл в сила действащ закон. Нейната функция е това, което законодателят е облякал в закон във форма, било закон или кодекс, тя да приложи на практика. По време на изготвянето на проекта и на изборния кодекс, когато бяха отправени до нас искания, ние като Централна избирателна комисия сме изпратили своите становища и виждания, голямата част от тях залегнаха в новия кодекс. И сега аз ще си позволя да изразя едно несъгласие най-напред с организаторите на тази среща по отношение на констатации за начина на уредба на избирането на членовете в новата избирателна, Централна избирателна комисия, по точно не начина на избора на членовете, тъй като това е политически въпрос, който се решава от българския парламент, а относно големия брой. 19 души членове на Централна избирателна комисия не са голям брой. Това го заявявам съвсем отговорно и от гледна точка на своят практически опит като член на избирателна комисия от 2001 година до сега. Комисиите централните избирателни комисии в България са били с променливо членство от 25 и 21 члена, последните знаете, с изборния кодекс 21 члена. Не бива само да се вторачваме в бройката, защото и в факта, че комисията е постоянно действащ орган, именно това, че е постоянно действащ орган, създава необходимост от непрекъсната възможност да се работи в тази комисия. Не само на кампании, а непрекъснато, каквато беше практиката и след 2011 година със създаването на изборния кодекс. Била съм член на Централните избирателни комисии, които са създавани адхок за всеки вид избор, и на тази, която беше създадена 2011 година, и отговорно мога да заявя, че практическата работа по произвеждане на избори в държавата е в много по-голям обем към настоящия момент, с оглед и на съответните правила, които са залегнали в изборния кодекс и са приповторени в новия изборен кодекс. Още повече, че сега с новия кодекс, който беше приет току-що, върху Централната избирателна комисия се възлагат редица нови функции, включително медийните пакети, включително регистъра на избирателите и много други, които може да не се забележат при прочитане, но ако седне човек и при един сериозен процес, ще види колко нови функции са възложени върху Централната избирателна комисия, които изискват непрекъснато поддържане на определени регистри и непрекъсната дейност в определена посока. С цел, разбира се, подготовка на изборите. Вие знаете, че ние сме в един период, когато нормално ще протичат изборите, в който всяка година ще имаме избори. Това означава един непрекъснат период за работа. За сведения на хората, които са се събрали тук, още от края на месец октомври настоящата избирателна комисия започна подготовката на изборите за членове на Европейски парламент. Защото ако ние стояхме с кръстени ръце, много неща има, които няма да могат да са проведени. Съжалявам, че по наш адрес се изказват, и това не е моя констатация само, непрекъснато негативни квалификации. Аз считам, че те не са верни. Позовавам се на доклада на ОССЕ по отношение на произвеждането на изборите и особено на доклада за произвеждане на парламентарните избори през 2013 година. И считам, че хубаво е да се оглеждаме и в тези оценки. Да, в началния период в 2011 нашата работа не беше до край прозрачна, тя беше заложена на принципите, съществували до тогава в изборното законодателство, но след промените в началото на 2013 година, февруари месец, които настанаха, не виждам как може да се говори за непрозрачност, за заседания, които се излъчват онлайн, и всеки желаещ може да присъства,
дневен ред, който се публикува преди заседание. Разбира се, тук приемам критиката на Антоанета Цонева за късно публикуваните протоколи. Темпото на публикуване едва в последните месеци беше постигнато да е близко до датата на произведене на събрание, но те са стенографски протоколи с пълното съдържание на това кой от членовете на комисията каква позиция е засегнал. Добро е предложението сега в протоколите да засягат, да се види и личното гласуване. Аз съм от хората в ЦИК, които не се притесняват и считам, че това е правилно, да се знае позицията, кой каква позиция е заел. За себе си се каже, че тази обашка в Лондон нямаше да я има, ако беше възприета позицията на тая група в ЦИК, която застъпват мнение за откриване на още поне две секции на територията на Великобритания. Но да се върнем на другите притеснения, които бяха изразени по отношение на списъците и удостоверенията. Списъците за гласуване са такива, защото всеки български гражданин, където всеки да се намира, трябва да бъде вписан в тях, защото според Конституцията той има равни права. И затова се изцяло подкрепя виждането, което бяха развити от заместник-председателя на парламента, че предстои и следва да има една реформа в областта на гражданската регистрация, като насочен освен в областта на настоящия адрес в чужбина, който задължително трябва да се декларира, така и в областта на изписването на постоянни адреси, задължението за посочване на постоянен адрес на територията на страната. И може би тогава ще отпаднат това, което медиите и някои други институции наричат мъртви души, а всъщност са български граждани, реални български граждани, като изключим тези от тях, които са починали отдавна в чужбина, но не са. Никой от близките им не е заявил пред българската държава по официалния ред този факт. Считам, че положителна крачка е уреждането на удостоверенията за това, че едно лице неправилно е включено в забранителен списък. Подкрепям това, което каза заместник-председателя на парламента и така, за да разсея едни неприятни или така да кажа очаквания в обществото, че ще има фалшификации, притеснения, които винаги съществуват в българското общество. Аз смело мога да ви кажа, че тъй като вече сме изтекли 3-месечния срок, т.е. вече е изтекал 3-месечния срок до изборите, защото датата е между 22 и 25 май, а по нашия кодекс очевидно това ще е 25 май, вече могат да бъдат засечени регистрите във всички населени места, в които се води регистър на населението и по този начин да се избегне възможността за допълнително вписване на граждани, оттам и за неправилно издаване на такива удостоверения в изборния ден. Така че има законодателни техники, които лежат в приложението на нашите закони, за да могат да бъдат да се преодолеят такива очаквания. Аз обаче ще изразя една огромна тревога на членовете на Централната избирателна комисия, свързана с приетата в последния момент промяна по начина, по който се формира администрацията на Централната избирателна комисия, с изключването на възможност да има служители на държавни служители в администрацията на ЦИК. Приемането на норма, която твърди, че само трябва да са на трудов договор, в момента срива нашата администрация, която ние с толкова огромен труд, при липсата на каквато и да е законова яснота, само от норма, че трябва да има администрация към ЦИК, в продължение на всичките тези месеци, които изтекаха след парламентарните избори, успяхме да формираме, включително да направим конкурси за държавни служители. И при възложените функции за провеждане, които ще наложат непременно въвеждане на, т.е. провеждане на търговия позор, разпореждане с огромни финансови средства, които трябва да се извършат от нас първо като по първостепенен разпоредител на средства, второ по тези медийни пакети, които ще получат малките участници в изборния процес. Това ще е огромно затруднение, защото след около 15 дена ние ще се окажем без този кадър, който до сега върши изцяло тази работа.
И докато, когато встъпвах на длъжност, за нас беше цялата администрация на Министерския съвет с освободения отдел, и сега ние имаше останем само с 4 служители на трудови договор с съвсем, съвсем ограничени функции. Само в тази област считам, че тревога има. Разбира се, и затруднение от това, че малко по-друг начин е структуриран кодекса, но доколкото правилата на изборите не са променени, аз считам, че тези юристи и други специалисти, които ще бъдат назначени в ЦИК, ще успеят да се ориентират и да приложат правилно кодекса, защото тук беше казано, това няма да сме ние, нека ще е някой друг. И затова пожелавам на бъдещите членове на ЦИК да овладеят кодекса. Считам, че това може да бъде направено. Благодаря ви много, госпожо Сидорова. Мяна Сидорова, представител на Централната избирателна комисия.